Сега, поглеждаме към времето в края на юли, преминали горещата вълна, какво ни очаква през август. Изключително важна информация, особено за всички онези хора, които видяха огнения ад през своите очи заради високите температури. Няколко района в страната сериозно бяха засегнати. За село Воден ви разказвахме много дни поред, но и не само. Харманли също беше едно от населените места с така, доста сериозни проблеми от тези жеги. Евгения Трайкова вече виждам тук на екрана до мен. Здравейте, Евгения Трайкова от Националния институт по метеорология и хидрология, с която ще си говорим за времето през следващите дни. Евгения, какво ни очаква? Приключи ли горещата вълна? Между другото, вчера валя така доста на някои места в страната. Това ли беше? Точно така. Здравейте на вас и на вашите зрители. Всъщност вчера през страната премина студен атмосферен фронт, по който имаше валежи на много места в страната. Може да видите, те бяха още от ранните сутрешни часове до късния следобед. Имаше отделни райони, в които валежите бяха и по-интензивни. В някои райони имаше и дребна градушка. Това беше относителното захлаждане, което очаквахме по време на тази гореща вълна, което, надявам се, са усетили повечето граждани. Всъщност през днешния ден отново атмосферата ще остане доста неустойчива и ще има валежи. На повече места ще бъдат те в Южна България. Затам сега, даже в ранните сутрешни часове, издадохме предупреждение от първа степен за откос за интензивни валежи, грамотевични бури и условия за градушки. Виждате, в централната и източната част на Южна България в отделни райони ще има по-интензивни явления, които отново донасят прохлада в районите, в които има по-интензивни валежи. И след това, всъщност, през тази седмица атмосферата ще остане доста неустойчива и отново имаме процес на захлаждане, който ще се усети малко по-добре от всички. Гения, той започва в четвъртък и... Да? Точно това виждам в момента. 25 градуса. Това как да го отчитаме? Като не просто понижаване, а изключителен спад на температурите за месец юли. Нещо необичайно ли е или напротив? Не е нещо необичайно. Въпреки това не е нещо, което наблюдаваме доста често през юли месец, защото това е месецът, който в страната е с най-високи температури. Както знаете, в края на месеца са така наречените горешници, но въпреки това е характерно през страната да преминават атмосферни смущения, дори и през юли месец. Това атмосферно смущение ще е така доста добре изразено в температурно отношение. В петък очакваме максималните температури да са между 23-28 градуса. И всъщност след това понижение температурите ще започнат отново бързо да се повишават. И отново ще усетим лято. Добре, виждаме облачета с валежи до петък включително, грамотевични бури, градушки. Да се подготвим ли и за това като по-сериозно явление на места? Точно така, да. В четвъртък и петък включително явленията ще са на много места в страната. Призовавам всички да следят отново предупрежденията, които издаваме, защото тези предупреждения за опасни явления, свързани с краткотрайни валежи и градушки, се издават в рамките на 24 часа. Така че още в сряда гражданите могат да следят и да се информират в кои райони очакваме вероятността за тези събития да бъде най-висока. Много е важно това, което ни казваш, да следим информацията, която постъпва от Националния институт по метеорология и хидрология, защото всъщност трябва да кажа, че великотърновци още помнят последната градушка, в която сериозно пострадаха автомобили. Имаше материални щети. Слава Богу, нямаше пострадали хора, но беше доста сериозно положението. Всъщност не само във Великотърновско, но се сещам за конкретно щетите оттам. Добре, Евгения, кажи ни какво следва след месец юли, защото това всъщност е на практика последната седмица пълна на месец юли и влизаме в следващия летен горещ месец. Това е месец август. Там какво ни чака? Горещи вълни ще има ли и отново опасност от пожари? Всъщност това най-много ни тревожи към днешна дата. Точно така, да. Докато тази седмица, която премина, беше температури, тази седмица, която предстои
ще бъде температури около и малко под обичайните за сезона. След това захлаждане отново температурите ще започнат да се повишават и през следващите седмици ще бъдат около и над климатичните норми. Докато за валежите, валежите очакваме да бъдат около и под климатичните норми. Август месец е също типичен летен месец с високи температури и сухо време, така че през него също вероятността за възникване на пожари остава висока, особено когато продължителен период от време няма никакви валежи, което е характерно за този месец. За такива продължителни горещи вълни с температури около и над климатичните норми все още е рано да се каже, но като цяло месецът се очаква да бъде по-топъл от обичайното или всъщност да прилича на месец август през 2023 година. Много ти благодаря за този разговор и за тази информация. Искрено се надявам да сме полезни на нашите зрители, които ни гледат в момента, плануват отпуски или по-скоро искат и да се подготвят за евентуални опасни метеорологични явления, като влошаване на времето, градушките, но и опасността от пожари, която остава в сила най-вероятно и за месец август, без да всяваме паника, точно напротив. Благодаря ти много, Евгения Трайкова. Поздрави на целия екип. Евгения Трайкова от Националния институт по метеорология и хидрология. Наши така съмишленици в това да ви информираме по най-добрия начин, уважаеми зрители, за това какво време ни очаква в всеки един период от годината. Сега, поглеждаме към климатичните промени.